Здравейте, фенове на канала на Змей Горянин. В този клип ще ви покажа средата на работния процес по просветляване на стар жив плет. В случая ми легиструм. Какви тънкости има, за да си обновите живия плет. Тук основно имахме един проблем. Виждате, долу в корените, поради голямата възраст на живия плет, там нямаме плътна зелена маса. Просто плета е твърде стар и от хръстовиден е взел да придобива, не знам дали придобивате представа, взел е да придобива дървовидна структура. Ето тук съм оставил малка част, която не е просветлена все още. Виждате, дървовидна структура, която не дава листна маса и не може да засенчва. И се получава, че в горната част имаме плътна маса, зеленина, а долу имаме дупки, което няма красив изтичен вид, а отделно не може да служи като стена, примерно, защото ако наистина имаме един качествен жив плет, тук много трудно може да мине, примерно, куче или някакво по-голямо животно, докато, както виждате, през тези дупки по всякакъв начин могат да минават и животни. Тоест, освен естетически, че плета ни изглежда добре, той не може да изпълнява и защитна функция. Затова правим тази подмладяваща резидба, която се състои в три основни неща. Първото е да примахнем храсти, които са станали дървовидни. Ето тук ще се постарая. Виждате, ето това храстчето е вече може би 3-4 см в диаметър на дънерчето, което е прекалено много. Такъв тип дебели храсти, специално при легиструма, се премахват. На тяхно място би трябвало, ако всичко е наред с растенията, като почва и подхранване и поливане, да избият нови издънки. Другото, което трябва да търсим, е стари и болни. Ето такъв тип, ето тук не знам дали виждате. Това растение е потънало цялото в лишей, в мъхове, което означава, че самото то не е здраво и често може да видите, че лесно се пука и се чупи, т.е. то е тръгнало да изсъхва. Т.е. тук вкарваме и елемента на санитарната резидба, да примахнем болни. Ето тук е още един пример как да познаем болното. Ето виждате, то се чупи, пука. Цялото това клонче пука. Това означава, ето може да видите, тук няма зеленина, тръгнало е да гние. Първо, че то, ето виждате, разболява е останалата част от дъвчетата. Второ, че няма да избият от него зелени клони. И тук ще имаме дупка, въпреки че има дървовиден скелет, ще имаме дупка, няма да имаме зеленина. Затова не трябва да ни свиди при такъв тип резидба, трябва смело да режем. Пак казах, ако са в добро насъждението, ако е в добро състояние, т.е. добре подхранвано, добре наторявано, добре поливано, то ще се възстанови много бързо. Легиструма бързо се възстановява. Ето виждате, тук пак такъв тип храсти, виждате части, т.е. клонки, които са изцяло сухи. Виждате как пукат. Всичко това е вследствие, че тук горе в така наречената корона, в горната част, имаме прекалена гъстота и не до всички единични клончета стига светлина, което ги кара и да изсъхват, т.е. да почва да умират. Не трябва да е светлината трябва да е равномерна във всички части на живия плет. Не трябва да допускаме такова вдървяване на нашия жив плет. Ако имаме, постепенно, тук е шоково, но ако сме информирани, ако сте гледали такъв клип, ще знаете какво да правите и да не допускате такъв тип дебели дънерчета във вашия жив плет, защото те ще доведат до точно това. До гъста горна част и до доста така рехава долна част. И другото, за което трябва да внимаваме и да отстраняваме, това са клончета. Ето виждате, това е хубаво здраво клонче, но неговата проекция
неговия растеж отива в там, където е оградата. Тоест, както и в предходния клип, така наречения клип преди, говорихме, тези пък неправилно растящи клончета ни огъват оградата. Тоест и тях трябва да примахваме смело. И ето виждате резултата, доста голяма част от нашия жив плет ще попадне на земята и ще бъде отстранен, но това е с цел ето тук от тези рехави клонки да получим една плътна зелена стена. Това ще е крайният ефект, но това ще се случи в рамките на един сезон на една вегетация, за да могат да самите растения да налеят листна маса, да запълнят тук тези дупки и вече самите коронки да се оформят там, където има дупки, да може да се придобие плътен вид. Пак казвам, може да не стане и за един сезон, но това е правилната посока, ако искаме да имаме, ето виждате тук колко маса е примахната. Още повече, вижте, когато имаме много силно срастване в горната част на короната, поради конкуренцията за светлина, почти нямаме зеленина. Основно имаме дървесни, гъсти дървесни клонки. Тоест зелените елементи липсват, което също не е хубаво, не е красиво, не е естетично. Прореждането и прорязването е задължителен елемент от поддръжката на нашия жив плет, особено когато става за дългогодишен, многогодишен жив плет. Така че режете смело, когато правите такъв тип резидба, особено ако никога не сте правили. Ето тук ще върна назад камерата, да придобиете представа как в средата на работния процес, ето тук трябва да има една мисловна линия, в която по цялата ограда ни трябва да има клони, които да закачат мрежата и долу съответно да няма дебели или болни клонки или дръвчета такива, струми, които са станали на дръвчета. Ето вижте как всичко това е премахнато, е хвърлено настрани, за да може да бъде изложено от нашия обект. Виждате, ето тук близост до оградата няма, или там, където ето виждате, тук може да оставите ето такива клончета. То може да избие, да запълни ето тук, но ще го спираме да расте по посока на оградата, за да не я деформира отново. Ето вижте нататък как се получава вече един тип бъдещата основа на нашия жив плет. Скелетната основа на нашия жив плет, която ще бъде запълнена от едногодишни литорасли, които вече ще предадат това плътен зелен вид, който трябва да има един образцов жив плет. Ако видеото ви е харесало, ако искате да видите и крайния резултат, абонирайте се. Ако сте абонати, натиснете камбаната, за да получавате известия за всеки наш качен видеоклип с интересни неща от градината и не само от градината, и от строителството. И за сега довиждане.